Днес ще ви представиме най-бързо стрелящата 45 калиброва въздушна пушка. Тя е на фирмата Hudson и е в конфигурация Bullpup Big Bore 45 калибър. Той е по-малкият вариант на по-голямия му събрат Hercules. Казва се Hercules Bully. Пушката е 45 калибър, както казах. Стреля сравнително доста бързо с ръчен болтов механизъм на зареждане. 7 заряден ротационен пълнител, калибър 11,43 мм, 45 калибър до 200 грейна е проектила. Днешната прострелка ще бъде направена с оригиналните мерници на фирмата. Пикатилата е универсална, може да бъде монтирана и оптика. Пушката е модифицирана отдолу с ръкохватка за по-удобен захват, както и за версия Rifle, също за лек или за прострелка от маса. Оръжието е доста мощно и в днешното видео ще ви покажем точности на тази пушка, както и бърза стрелба, обстрел на няколко мишени. Благодаря. Ще видим пробивната мощ на Hudson Hercules Bully 45 калибър. Малко сменим допълнителя. Тук се виждат поразени мишени. И от другата страна ще видим отвествие в тухла. Стреляме с 145 грейна боеприпас, 11,43, 45 калибър. Както виждате, доста бърза стрелба, доста интензивна. И мишените са
Така, тук имаме три слоя дърво и сега ще ги видим. Ето ги трите слоя дърво. Така горе-долу. Мишена да определим и точността. Тук имаме мишена 570 страници от най-здравата гонцирана хартия. Тя е доста по-здрава от дървото. Тук имаме 440 страници. Сега ще определиме и точността, и разрушителния ефект на пушката. С този тест ще видим и скорострелност, и разрушителен ефект на боеприпаса. Нещата от другата страна седат малко по-различно. Тази мишена също. И тук ефектът е доста явен. Имаме доста точно попадение. Тук имаме попадения. Дървото и в същото време от другата страна виждаме какъв е резултата. И през трите летви. Полеви условия. Точност, поразителен ефект, стопираща сила, разкъсваща сила, черколес булит.